сам у дребях загубил свой дар от злите силы. Ключат к моята мощь. За този реликварий ли говорит? О, откъде го взе? Намериха. Дай ми го. Добре, добре, не бъдете толкова хищен. Стари друже, отново заедно. Сега ще осъществя зловещата си цел и последната издънка на Романови ще умре. В мрачна доба мятах се и се въртях. Беше зла прокова, кошмар не бивал преживях. Смразяваш страх ме прикова. Видях разпадащи се телеса, очите си отворих аз. Тогава себе си съзрях. А бях някога велик, най-големият руски мистик. Царският род ме предаде и допусна грешка. Проклех го, сурисия тежка. Но едно момиче се спаси. Малка Аня, запомни, Распутин не спи. Мрачна доба, злото ще я вкара в гроба. Мрачна доба, преди да се зазори. Отмъщението ще е видно, щом проклятието я стигне. Мрачна доба! Зла участ ще я сполети. Здравейте, дами. Вижте, аз съм. Силите ми славни се завръщат бавно. Ще се стегна с парфюм, вонята ще избегна. Когато тялото си събера, на волята си ще я подчиня. До свидания, Аня, ваша милост, от моя гнилост. Мрачна доба, ужас ще я връхлети. Ужасът ще се разгърне. Мрачна доба, зло всякъде ще я обгърне. Ще узнае истина печална, че кошмарите ви са реални. Мрачна доба. Ористай ще е жална. Мрачна доба, злото ще я сполети. Ще я сполети. Мрачна доба, страхът ще я срази. Ще я покуси. Скъпа моя, това е код за края на твоя род. Мрачна доба, в мрачна доба. Елате, мои подчинени, от своя господар вдъхновени, с цвета на злото заблестете. Мрачна доба, в мрачна доба. Като копой я търсете, по-бързо полетете. Мрачна доба, в мрачна доба, в мрачна доба. Моя ще е царската особа!